Над 30 ретро автомобила и мотоциклета върнаха в миналото Сливенци в съботния ден. Ретропарадът бе открит от кмета Кольо Милев, а почитателите на автомобилите от миналото се насладиха на различните возила и автентични уникални аксесуари. При изключителен интерес от страна на жителите и гостите на Сливен се проведе ретропарад, открит от кмета Кольо Милев. Уникалните автомобили направиха почетна обиколка на града, за да бъдат видени от повечето техни почитатели. Уважаеми съграждани и гости на град Сливен, уважаеми участници в ретропарада, всички любители на ретро колите, успяхме да организираме този парад. Благодаря на участниците от 6 области с града. Тук са участници от град Сливен, Бургас, Ямбол, Стара Загора, Габрово, Велико Търново. Повече от 45 автомобили участват и това се превръща вече в една традиция в нашия град да поддържаме всяка и добра инициатива, за да може да се случват най-хубавите неща. Гостите на автомобилната проява разгледаха отблизо десетки ретроавтомобили и мотоциклети от различни марки, паркирани в централната алея на градската градина. Програмата на ретропарада включваше още представяне на автомобили, някои от които с много интересна история и придобиване.